Здравейте, липсах ли ви? Днес ще си говорим за една тема, която аз ще искам да говоря от бая отдавна. Но, аджаба, къде изчезна Кристиан Чарли Танев? Ако се сещате кой е това. Ако не се сещате, нека да ви припомня кой е той. Той е доста стар ютубър. Говоря от стар от сорта на 2012-2016, че е започнал да снима. И е доста добър ютубър. И си стри клиповите поради една много простичка драма, която мисля, че е само за гледане. Нали? Според мен. Днес ще ви разкажа аджаба, какво стана с него, къде изчезна и къде е сега. Нека да започваме. Кристиан Чарли Танев. Може да го харесвате, може да го мразите, но най-вече го харесвате повечето. Отбере, в момента може би не е най-харесваният човек, но все пак. Той правеше контент доста дълго време и доста добър контент. Да, вярно, не забавяш се с неговите клипове, но както по неговите думи, той не може постоянно да прави клипове, което се чувствам някакси. Защото аз правя доста клипове. Може не в този канал, в най-различни канали, както и да е. Той побеждаваше, ако така мога да кажа, се избягаш с почти никакви последици, нали, за него от различни драми, което, нали, е добра част от неговата кариера, ако така мога да кажа. Но този път не успя да се измъкне. Ако се сещате 2021-2022 година се разигра една драма между неговата бивша приятелка, мисля, че бивша жена по-точно, Аниста. Драмата се случваше около Инстаграм и беше, как да го кажа, свържа с побой върху приятелката на Крис от самия него, което е доста тъпо, ако така мога да кажа, от негова страна, въпреки че той казваше, че май няма да би тем подобни. Да, правеше такива шеги, но не смята, че наистина ще го направи, но no fucking shit. Бях разочарован и то доста. И както останалите бяхме разочаровани. И доста го соляхме над Ганалай, но за това си имаше причина. Е нещо, което може да кажа, че Крис избяга като путка. Значи, не можеш да се наречеш истински мъж и да избягаш по този начин. Скри си абсолютно всички коментари под на всички клипове, даже и в TikTok. Изтри си всички клипове по едно време, абсолютно всеки един клип. Нали, загуби сабскрайбъри доста, това не мога да не го отрека. Но не е нужда да си изтриеш всичките клипове и всичките коментари и да си ги скриеш и тем подобни. Това е путканско, сори мотори. Това е чисто и просто доста женкарско, така мога да кажа. Сършни хейта или по-точно посърши драмата, нали, като мъж, ако така мога да кажа, не се държи като путката, която в момента доста хората смятат и така нататък. Той си изтри доста от клиповете. Доста хора, така казано, бяха, меко казано, тъжни за това и аз лично казано бях тъжен, но след, да речем, 2-3 месеца той върна клипове на стойност около 17 милиона гледания или нещо този сорт, което изобщо не прави нищо смисъл. Той не е един от най-забавните си клипове според мене, но когато да се прави такъв е живота, трябва да посвещим такива лоши новини с усмивка, така мога да кажа, и да разкараме лошото чувство, мога да кажа. След като си поговорихме какво станало с него, това е реално накратко. След като поговорихме какво станало с Кристиан Чарли Танев, нека да поговорим къде се намира. С моето невероятно изследване, което направих, с моите невероятни журналистически умения, с питането на толкова много хора, питах един човек, нали? Но с питането на толкова много хора разкладах къде е. Първо потърсих в канала му за някакви следи от него, нали? Из целия YouTube. Не намерих почти нищо, нищо. Потърсих да намеря Инстаграма, което не го намерих. Ще съм ви благодарен, ако може да ми изправите Инстаграма и линк долу поставям за моето Инстаграм, че между другото мога да последвате и да ми правите там, ако намерите неговия Инстаграм. Не му намерих Инстаграма и затова прибягнах към нещо, което беше доста известно в неговия канал по едно време, а именно Фейсбука му. Отидах и видях, че там поства доста ежедневно и вече ми се свързват, нали, различните точки в главата. Просто Крис е станал баща. Е преминал от YouTube в шибанет, нещастен Фейсбук. Да ти имаме дъртака. И също доста после в TikTok някакви тъпи клипове. Наскоро той се пусна като цяло в TikTok коментарите и така нататък. И беше правил някаква колаборация с Мъци. Доколкото разбрах, май ще пуска някакво ново видео към края на драмата, ако така мога да кажа в кавички. Там направиха някакво много тъпо видео с Аниста, където обясниха някакви абсолютни тъпоти за самата драма, които изобщо не ги вярвам. Така като казах, тази драма я смятам само за гледане, въпреки че не свърши много добре за Крис. Реално погледнато може би е направил само за интерес и може би Крис го е направил по този начин, че да може да излезе от интернет и така да му свърши кариерата. Не нещо в този сорт. Но мога да кажеш на зрителите, че вече не се снима, колкото да направиш такова тъпо нещо, Крис. Така че ако гледаш това, май
дизайна, а не беше начин. Това ще бъде екипа. Благодаря, че ме слушахте. До нови срещи. Да се видим кога се видим. Тапанар. Ай, чао, subscribe.